Crisco Beats Production. Дами и господа, този поздрав е специално направен от Онте Сомаджията, Андон Сомаджията и за Курте Сомаджията и неговото семейство, специално за жена му Черна, задето работи сакарела, и за най-добрата фирма Авела Кая Гилитаро, Онте Сомаджията Итало, Леско семейство от Ямбол поздрав, Керава ме фамилия, Ромален ми фамилия, Мастарен тумаре мосте и Симан Будбари фамилия, Куртеви капа барав тумен. Вали гърми на Онте, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнал е Северна и Южна България. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена къща палат и най-красивите дет. Вали гърви на Курте, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнал е Северна и Южна България. О, Андонес, босът е шунен со вакерла, наши пераве на ме даде сонтес. Амен си ам думо думе сте, одоле си баре легендария, тари бари амбо онтес. О баре дому како, баре вилеско.